Последите на пчелите. Здравейте, малки приятели! Днес ще ви разкажем за пчелите, най-работливите насекоми в природата. Пчелите не само събират мед, но и са невероятни математици и инженери. В един кошер живеят хиляди пчели и всяка от тях има важна роля, за да може кошерът да работи като едно голямо семейство. Всичко започва с едно малко яйце. Пчелната царят снася яйца в килийките. След няколко дни от яйцето се излюпва ларва, работливите пчели я хранят с пчелно млечце. След това ларвата се безвещава какъв да изправи пъшко в килийката. Накрая от килийката излиза млада пчела, готова да работи за кошера. В кошера има царица, която най-важната част снася яйцата и осигурява нови пчели. Активите са мъжките пчели. Те не събират храна, а помагат на царицата да има много потомство. Най-много са пчелите работнички. Те събират прашец и строят килийките. Работничките също почистват кошера, хранят ларвите и пазят входа. Всяка пчела има задача според годините си. По-малките пчели се грижат за вътрешността, а по-старите летят надалеч. Те общуват помежду си чрез специални танци, които показват къде има храна. Пчеличките строят своите къщички във формата на шестоъгълник. Това е най-икономичната форма, силна е и с минимално използване на воздух. Шестоъгълните се подреждат без празни пространства, което е невероятно. Пчелите всяка знаят математика. Пчелите могат да запомнят от 4 цветя, докато събират прашец. Освен това, пчелите, когато танцуват, използват ъгли, за да покажат посоките и разстоянията до цветята. Пчелите помагат на растенията да растат, защото пренасят прашец от цвете на цвете. Това се нарича опрашване. Без пчели няма да има много от нашите любими плодове и зеленчуци. Пчелите също правят вкусен мед, който ние обичаме да ядем. Меда не е само вкусен, но е полезен за здравето. Знаете ли, че една пчела може да посети над 2000 цветя, за да напее една лъжичка мед? Пчелите са наши верни приятели. Те са незаменими за природата и за хората. От тях учим за природните закони и дори за математика, а в замяна ни даряват с мед. Нека се грижим за пчелите и за техния дом. Малките пчели правят големи чудеса. Нека ги пазим.